Здравейте хора, аз съм Валко и днес сме с Васко. Лайк. Да. И днес ще правим канела чалендж. Сега отиваме към магазина. Ти ще купиш канелата. Така ли? Аз ще чакам. Не чакаш? Да. Защото вътре с камерата в магазина ще чакам. Да бе, да. Добре, ще хода. Аз нямам. Ами тя е някъде около 20 стотинки, някъде там. Добре. Чай, дай той някъде. Дай 50 стотинки за всеки случай. Ще взема едно. Ако е 20 стотинки, ще взема. Две пакетчета канела. Аз ще взема още. Добре. Едно за тебе. Ще дам един. Да, маня. Добре, ние ще трябва да отидем до чешмата, защото ако ни стане гадно да пием вода. Спомняш ли миналия път с пете пакетчета, когато ги изпих? Когато ги такова, когато ги ядох, какво стана? Да. Ще спра на пауза, докато отидем в магазин. Така, хора, почти стигнахме. Неки се ударени и вода за полоса да. Аре, дай пари. Че аз нямам. Аз ще. Но ако искаш ми дай телефон ти. Не. Спри го на пауза. Не. Ето така, хора, това е канелата. Аре, първо ти ядеш, аз те снимам. После мен ме снимаш. На чешмите, защото... Да, трябва да отидем на чешмите. Защото знаеш какво може да стане. Да, наистина. Канела! Канела! Канела, ще има ред, ще има блока. Не. Очаквайте го само от Васко. И от теб. Вижте го какъв добър баскетболист е. Васе, обърни се. Зумнах ти лицето. Лайкс. Ту-ту-ру-ту-ту-ту. Зумнал си на макса, нали? Надявам се да ви харесва клип. Това, което правим, защото това всичкото е с вас. Да. По-точно за канала ни и за вас. Пичаки. За всички пичове. За всички готини. За всички. Всички. За всички, които ни гледат. Да. И ако се абонират и ако дадат лайк, ще му дам много любов. Лов. Лъв. Гордис. Който има канал, долу в коментарите да напише, че той има канал. И аз ще се абонирам за неговия канал, а той ще се абонира за моя. И така ще стане много честно.
И ето е чешмата, хора. Да. Уа! Да. Първо ядеш ти, после аз. Еми, защото аз ще те снимам, после ти ще ме снимаш. Ето я чешмичката. Ето я. И водата. Ето ти канелата. Ето. Дай ми една. Трябва да изядем по две пътички. Хапс. Не чак толкова. Фак. Къде се отваря, бе? Ето, дръж камерата, аз ще го отворя. Деле. Сега Надявах се да не го отвориш. Померши мирише на някакви да. Аре, бе! Не, чакай. Аре? Не съм готов, брат. 3, 2. Цял... Гар. Се научи пушиш. Аре, сега още една изяждаш. Аре, сега. Още една. Още една изяждаш. Аре, сега. Ти какво правиш? Това ли е по езика, трябва да вземам. Добре, сега мен ме снимай и после пак ще ти паса. Те наред се шути. Това е Ама трябва цяло да изядеш. О, давай, просто го довърши ти, моля те. Боля, брат. Приключи. Гадост! Това трябваше да го снимам. Вижте му. Гадост. Това лепница не може да се махне, разбираш. Плюй, устата ти си измий. Бате на такова ми яките с канела. Гадост. Какво ли не си даваме? Ох, дай сега ще довърши последно. Сега ти си с това пакетче. Капай водата. Те тук всичко стана в канела. Вижте, всичко е в канала. О, сега ще ми лодне това наведнъж. Аре, цялото. Раздрусваме. Цялото трябва да го лапнеш, чули? Добре, бе, добре. Пахте. Опаковка. Я ми дори. Гадо се измисля лицето, защото виж пъти. Ето ти го. Иделе, брат. Това всичкото наведнъж ли това? Да, бе. Защото иначе нека да го отворим. Пате, добре, че малко по-малко ми изглежда. Да, така си. Дай, чаото. 3, 2, 1. Вижте, всичко е в такова в канала. Айде сега. Дай сега аз. Ей, тук ги оставям, чуй. Аре, бе. Аре, снимай ме. Гадо, стяга малко. Това ме е на шакаре.
Аре, разтъркай си го с другата ръка, бе. Мани това пакетче. Никога повече през живота ми. Аре, бе. Аре, снимай Ама. вече. Само. А всичко канела. Аре, бе. Васко! Аре, че нямаме... Имаме 5 минути. Бързо. Аре, снимай ме, мен. Снимай ме. Добре. Аре, дай, снимай ме бързо. Намокри ми телефона. Аре, снимай ме. Ела, готов ли си да поглъщаш вода, докато не Има умреш? още едно пакетче след това. Аз няма да го ям. Двамата ще го изберем. Не, аз няма да ям повече. Снимай ме. Брат, аз отръпвам. Това ли се за... Гадост. Пълна гадория. Никога повече. Бата, аз тук още имам крем. Колко минути е клипа? Аре, последен пакет. Никога няма. Аре, двамата, ама такова чуй. Няма. Аз половината и ти половината. Никога. Аре, бе. Добре, поне ме снимай. Чули? Ах. Снимай ме. Бързо. Имам още 4 минути. Колко? Гледайте просто. Още имам канела по ръцете. Да не говорим за лявата ръка. Аре, брат, бега. Гадост. Never life. Айде, сега последно ласа. Брат, ти нареди си. Ох, аз спирам чешмата. Аре, давай, снимай ме. Чакай. Да, не, много съм приближил. Искам да Снимай, спи. снимай. Не. Не. Охо. Край. Никакъв шанс. Гадост. Ти да не я глътнала, бе. Колко минути клипа? 13. Ама 13. Абе, не стачиш, ма. 13:35. Бате, всичко. И така, хора, това беше. Надано да ви харесва клипа. Петка, дайте палец нагоре. Апа, нагоре. И се абонирайте за нашия канал.